на армейската агитка. Сега внимание, много интересно. Йордан Тодоров трябва да шутира от тази дистанция, удар и гол! Това е гол за ЦСКА! 1-0 за ЦСКА! Йордан Тодоров след тази грешка в защитата на Байер Леверкузен носи първото попадение в матча. Йордан Тодоров, каква рутина само на десния халф на ЦСКА. Йордан Тодоров 1-0 в 15-та минута. Ето още един път и повторението. Грешката беше на бразилеца Атирсон и Йордан Тодоров хладнокръвно, безпощадно матира Ханс Йорг Бут. Непростимо за бразилски защитник, но какво от това, само може да се радваме. Данчо Тодоров вкарва втория си гол за ЦСКА в европейските турнири.